Здравейте, в днешното видео ще направя кратко ревю на тунинг вариатора, който сложих, а именно QSC Torque Lock Conversion. Вече го имам от няколко месеца и мога да кажа мнение за него. От към инсталация не е толкова сложно, ако сте технически запознати с как работи вариатор. Трябва да се свали оригиналния вариатор и да се подменят няколко части. Ще сложа снимки да видите за какво говоря. Идеята на този вариатор и както всички aftermarket тунинг вариатори за тези машини е да направят предаването на мощността от коляновия вал до колелата доста по-добре, понеже на Can-Am дизайна е от две части и при голямо натоварване двете части могат да се движат отделно, което води до припозване на ремъка, което води до по-бързо износване съответно и недобро предаване на мощността от двигателя към колелата. Всички тунинг вариатори, QSC, STM, CVTEC, които CVTEC идват фабрично в CF Moto 1850, доколкото помня, помагат с управянето на този проблем, понеже са една част и няма вариант двете части да припознат и да припозне ремъка. От към цена, QSC се опитва да конкурира, точно този модел QSC се опитва да конкурира CVTEC, който е на същата цена, а именно около $700. Когато си поръчах QSC-то, не разбирам много от вариатори, така че говоря по това, което аз съм разбрал, а не може би както е точно, но доколкото разбирам, колкото са по-леки предните тежести на първичния вариатор, толкова по-твърда трябва да е пружината на вторичния, за да може да се придава мощността доста по-добре. Второто, което е, когато аз поръчах, не споменах, понеже не съм поръчвал до сега, на Адам от QSC, който е собственикът, че тюна ми, който е от Sniper Tuning, стига до прекъсвач или максимум обороти 8000, при което когато дойде и го инсталирах с пружината, която дойде за вторичния, която мисля, че беше сиво-жълта, имаше проблем, при който ATV-то стигаше максимални обороти до 6500-6700. И когато се свързах с него, той ми прати нови тежести за отпред и нова по-твърда пружина, която е в момента мисля, че синя пружина, която е доста по-твърда, за да може да оправим този проблем. В момента ATV-то оперира в оборотите, в които искам. Не стига до прекъсвач, не стига до максималните обороти, които са 8000, но стига до 8500, 8600, според зависи как го карам. Ако искам да достигна таргета или оборотите, които е сложил тюна, трябва да поръчам STM Secondary вариатор, който може да има доста повече тунинг в него и може да достигнем тези обороти. И общо взето мисля, че е това. Ако имате въпроси, може да ги зададете в коментарите. Така, в тази част от видеото ще ви покажа основните разлики между оригиналния вариатор и QSC вариатора. Ето на тази снимка може да видите как изглежда вече монтирано на ATV-то. Долната снимка е QSC-то, горната снимка е оригиналното. На тази снимка може да видите основната разлика в тази ос, на която седят пружината и горната шапка. Разликата е тук горе е конусът, който позволява на QSC-то да е една част. В случая този конус, който е тук, която е тази част, влиза в съответно
направен друг конус, който е в горната шапка, т.е. тук, вътре. И при затягане на този горния болт, двете части стават една и държат доста здраво, за разлика от фабричния вариатор, който, както казах, при напрежение преплъзват тази част и тази част, понеже единственото, което ги държи е болт. Ето тук може да видите, нали, на QSC горната шапка и оригиналната горна шапка. Разликата е точно в ето тук тази горна част, тази горната част, която вътре, нали, тук в центъра седи конуса. Така, ето ги двете пружини, които седят в, нали, този QSC вариатор. Тук в ляво е оригиналната пружина, която излезе от моят вариатор, нали, който е оригиналния. И това е сиво-кафявата пружина, която е по-малка и по-мека от оригиналната. Така, ето ги тежестите. Тази в средата оригиналната, която, както виждате, не може да се регулира по никакъв начин, каквото идва в машината. Това е. Отгоре и отдолу може да видите, нали, в момент, нали, тази тежест, която не може да се регулира, и тази, която се регулира. В случая, когато взех вариатора, беше нагласен с 4 нерегулируеми и 2 регулируеми. При други машини може да са по друг начин нагласени. Ето тук може да ви покажа. Това е на 1000 кубиково ATV с 32 инчови гуми. Както виждате, тук тежестите са доста повече, нали, на трите позиции има доста повече тежест, отколкото са моите. Когато смених от, нали, тази в средата е черно-червената е оригиналната, тази е която дойде с вариатора, която аз си поръчах, и след като тествахме, както говорих по-рано в клипа, че не достига правилните обороти, Адам от QSC ми прати тази синята. Също така ми прати още 2 такива нерегулируеми тежести, за да станат 6, и в случая в момента ATV-то е нагласено с 6 от тези нерегулируемите тежести и с тази синята пружина. Мисля, че всичко, което трябваше да кажа, го казах. Ако имате въпроси, може да ги зададете в коментарите или на лично съобщение в Instagram, който ще оставя в началото на клипа, както и в описанието. И до следващият път.